Здравейте, сега играя с Батгърл. Батгърл, кажи нещо. Здравейте. Тя Батгърл не може да говори, защото не знае, че камерата е до мен. Нали, за чуването. Батгърл, отиде да събираш дървета, аз ще убия тази овца. Добре, ти убил овцата, аз ще събирам. Защото имам меч. Сега да почнем. Хора, ако знаете как може да говорим, да се чуваме отдалеч, а да сме от един и същи рутер, защото така се играе, напишете в коментарите, ако може, защото аз не го разбирам. Извинете за това спиране на играта, но се случи. Не знам. Вау, тук ми изчезна една... ето я. Вау, хора, на 2 ударя я убих. Дали коня ще ми даде нещо, левели, нещо, вече го и колко гадно се чува като мира кон. Ще ида Батгърл да събера тия дървета, които бях използвала, за да се скрие от зомбитата, защото първи епизод бях сам. И искам да ви кажа за играта BTD. Ние бяхме снимали клип на играта BTD, може да я видите. Като отидете в YouTube и напишете, като видите, че имам известия, може да видите нас, по-скоро мене, как игра BTD. BTD е интересна игра, но се играе от един срещу друг един. От света или от компютърна игра. Сега Гърл ще построим къща, така ви бях обещал, защото сме двама. С двама е по-лесно. Но пък слънцето не знам, не го виждам сега, защото чупя. Батгърл, ще ни кажеш какво е времето? Батгърл отиде някъде, но май още чупи. Не знам дали още чупи, но пък ще проверя. Батгърл, къде си? Батгърл малко ме изостави, не знам къде е, но пък е готино, че не се вижда. О! И Батгърл се завърна, защото я удари. Супер! Да ходя да чупя, пръчка. Дървена пръчка. Да. Батгърл, не знам дали се завърна, но аз мисля да я убия, за да иззема дървото и да поздрави къща. Малко е лошо това да я убия, но пък не мърда. Ето, виждате ли? Името ѝ е там. Тя нищо не прави. Извинете за тези звуци. О, не! Тя излезе. Няма нищо. Ще снимам друг път с нея. Затова аз сега ще играя. О! Ето я бе! Хора, намерих я. Тук си още. Батгърл. Благодаря, че се върна. За мен! Не мога да ли бе? И Батгърл се върна и до мен, и в Майнкрафт. И това е готино. Батгърл, събрали дървета? Каза ми yes. Вие може да не чувате, защото тя излезе някъде, отиде надалеч и няма да я чуете. Но поне аз се виждам. Батгърл сега стои на едно място и ме гледа. Вау, главата ѝ е много интересна отвътре. Виждате ли? Виждам навън, това е във главата ѝ. Ето, тук е главата. И да, Батгърл! Главата ѝ е много интересна, но тя не мърда. Батгърл, що не мърдаш?
И Батгърл излезе от света, но пък още вижда нейното лице. Какво? Сега ще го сложа на пауза и ще се върна и сега. Здравейте хора, върнах се. Няма да мърдам, защото съм по стълбите и малко ме е страх да не умра. Добре, готов съм. Сега. Хора, Батгърл имаше задачи за вършене и не можеше да се измъкне. И с това в този епизод ще бъда вълк единак. Отново. Както в БТД. Не помня дали ви показах моя скин в първи епизод, но сега ще ви го покажа, защото на мен много ма кефи. Ето. Това е Фин Майнера. Той е готин. Извинете, но читнах. И после ще ги махна, обещавам. Само чита. И да, супер е. Сега мисля да се видя тази. Но нямам брат. Скъде това е нещо, точно да се стръпка, ще не е важно. Идете ми да им кажа, защо ме изоставяте бе хора? Защото те са мои приятели, нали? Супер! Сега мисля да се посред къщата и тя няма да е много голяма. Интересно. Тя ще построи паза. Ето виждате. За да мога да я наблюдавам правилно. Оп, падна. Оп. Да, строих си къщичка. Мисля да покажа готово. Има ми кепка. На крафтинг тейбъл си го взех, мисля. Не, свърши. Сега трябва да почвам с кирката. Искам да сложа стълба в следващия епизод. Хора, много искам да играя с приятели. Да, сега почвам разширяването. И така. Това правя последното. И правя едното милче. Насам, примерно. Само един път съм читала. Обещавам, че е вярно. Веднъж читах. Добре, това вече почва да ми е къща. Това ще е база. Но няма как никой да влезе, освен паяк, кошка, нещо такова. Да. Сега да почупя, защото скоро мисля да спирам епизода. Нашите епизоди са 10 минути. Бъркам с секунди, извинете. Да, 10 минути и за това ще са кратки, за да може да гледате по-повече. Извинете, но батерията ми пада и без това. Ще дигна малко светлината, ако искате. Не знам как се вижда на по-тъмно. Да, ще го дигна. Да, и съм готов. Сега почвам да чупя. Да. И да, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен. И, нали, за нас. Абонирайте се за нас. Дайте палец нагоре и напишете в коментарите това, което ви попитах за
говоренето с хора, защото съм гледал клипчета на компютрите, дето играят хората и в тях хората могат да снимат и да си приказват, пък да не са един до друг, не като нас. И да, ако не сте и чували за знака, знака е много интересен. Той снима клипчета на Slime Rancher, Minecraft и Shopkin. И да, може да ги гледате и до следващия път в Minecraft оцеляване.